след шоу, една им става шоу. Такъв сценарист измисля. И ти докато седиш долу и аз те без... Не беше точно така. Той сега ми е паднал. Това е. Другото беше наблюдавате. Дами и господа, ориенталски танц с табла ще изпълнят Венета Харизанова и Илян Чакъров. Между другото, много благодаря на публиката. Тази вечер има невероятна публика. Благодаря, наистина. Така трябва да подкрепите всички до край. Аз няма какво да й кажа на тази жена. Аз се чувствам тъпанарта, както за това. Ето ти микрофона. Скъпо жури, госпожо Раева. Аз мисля, че това е едно невероятно начало за шоуто. Представям си какво ни очаква до края на шоуто. Венета... Мен ме е страх. Да. Това е предизвикателство за ергенския ми живот, извинявам се. Изключително изпълнение, много ритмично, в изключителен синхрон, не само с музиката, а и двамата помежду си. Много музикално, ти беше една истинска хищница, но този път и партньорът ти беше на изключително високо ниво. Невероятни бяхте и двамата. Поздравления! Благодаря. Госпожо Бигова? Очаквах с голямо любопитство днешния ден, защото бях убедена, че ще видим едни прекрасни изпълнения. Забавлявах се истински с този първи танц. Браво, успяли сте да влезете в истината на този танц. Благодаря. Господин Агапил, вие? Вас ви призоваха на няколко пъти. Да, аз исках днеска да съм като султан. Мъското, и аз почнах като вас да разговарям, извинявайте. Аз искам като султан, така днеска. Аз очаках като султан цяла вечер да стане да танцува той. Ама да, и аз искам да танцувам. Не, той е партиен секретар, както вече се разбрахме от миналата. Значи, винаги на мен много ми хареса. Особено ролята на Илиян, който му постави в начало, беше невероятна. Супер беше. Това е много хубаво. Така, защото исках да те видя тебе като звезда. Много ми хареса как използвахте акцентите на всичките на табла, нали, на ударите, с тялото. Обаче, само очаквах, защото характерно на таблата е последователност на хаш, бедра, раменете и гърдите. Очаквах да видя повече движение за тези хубави очи. Ето няма място в това. И големите очи. Да видя. Само това. Защо се криеш, бе, Митко? Стана ми смешно. Еми, хили се?
Лошо е за звука, защото непрекъснато викам в микрофона. Иначе, като цяло, наистина използвахте много хубаво акцентите на музиката, им беше много хубаво. Благодаря на журито. А вие, скъпи, няма нужда яквате камилите. А вие се тръгнете сами. При Еленка. Заповядайте. Еленка, ти си. Здравейте от моята шатра. До мен е Адриана, хореографката на този прекрасен танц, който видяхме на Венета и Илян. Искам да я попитам, изпълниха ли всичко, което им беше задала като хореография? Всички заръки бяха изпълнени, особено харизмата на Венета. Тя е с пълната си сила. Благодаря ти много и аз мятам, че е страхотна. Ето е Венета и Илян. Заповядайте при мен, за да чуем оценките на журито. Миналия път бяха много критични към твоя сексапил. Сега мисля, че този танц го позволява и ти го раздаде на максимум. Сега ще видим дали това ще е оценено. Хайде да видим оценките. Уважаеми съдии, моля дайте вашите оценки. Господин Агапио. 8. Госпожо Гигова. 7. Госпожо Раева. 10. Общия сбор е 25. Мисля, че е едно добро начало. Ти какво мислиш? Ще се разсърдиш ли? Добре ли те оцениха? Миналия път малко се разсърди на журито за тяхната оценка. Не съм се разсърдила. Те са компетентното жури. В случая те трябва да ни оценяват. Аз мога да се оценя сама за себе си. На колко се оценяваш ти? За кой път? За този танц. На 30. На 30. Добре. Да, видяхме всички. Сега, ако зрителите, ела тук до мен, ако зрителите искат да подкрепят Венета и Илян, могат да го направят с СМС или обаждане на 15310 или на 0900 55 310 за фиксираните абонати. Митко? Така, ние трябва да